Здравейте, дами и господа, вие гледате... Здравейте, дами и господа, аз съм Тото и вие гледате най-великото вечерно шоу някога създавано, а именно При Тото! Какво става, хора, Павел Колев? Добре дошли в Behind the Scenes на последният епизод на В търсене на слава, нашия нов, стар вече сериал. 11-1-1-2-1. Марко! Я кажи, как се казва на... Ядосано куче. Я кажи, как се казва на ядосано куче? Как? Хот-дог. Ами и аз някакъв път пък искам и аз път да се посме. Виждаш, тук е... Ние кисела... Верно, един път. Ние спускахме. Добре. 11 епизода. Много яко. Много сме доволни, че се получи това, което се получи. Доволни сме от резултата. Искаме много хора да го видят, за да имаме възможността да направим и втори сезон, и трети, ако се харесва, и 12-ти. Имаме много свежи идеи за втория сезон, имаме нови сценаристи, имаме допълнен екип, имаме... Абе, много неща имаме, така че ако ви харесва, казвайте, давайте палци нагоре и пишете долу в коментарите. Виж, хумора е сериозно нещо. Как избра да занимаваш с хумор? Та сфера изобщо, тя е много интересна. Ти как реши? Ами... Та сфера, как реши да занимаваш с това? Откъде ти хрумна пък на тебе? Ами... И какво къци? Чакай! Стани, бе! И какво къци? Коци! Аз що ставам, не знам. Не знам, седи си, брат. Гледа си, аз мога. Леко притеснен. Е, не така си. Правим следващата част. Тук той казва някаква много тъпа смешка, лапсус, много се изложил и малко ситуацията е кринч. Много е кринч ситуацията в момента. Мога да ви подавам. Работа камерата. 11-11-1-2-1. Ние се забавлявам. Еми да. Пазим тишина. Чакай, пръсите в кадър. Как бе, с кой? Ампени и всеки работи стърчи по там. Какво ще ги подгледаш? Не си говориш. Не, не. Рушки беба цяло. Айде, извече. И роли. Чакай, че и пръскът се вижда как е клисно там. Аз играя Коце в сериала и съм, така да се каже, малко цел, малко не се справям с някакви неща, леко глуповат, защото не разбирам истина за тези кекщата доста време. И видяхте какво се случи накрая в 11-ти епизод. Сори, загледах се. Загледах се, че си Тук съм виновен, това мисля отзаде и се загледах и забрах да се. На друга звука не е това, бе. Да, да, а прозореца не мога духа, бе. Котка, жестоко, това е много яко, много съм щастлив. Дами и господа на коце ми дами и господа на гости ми беше Къци Павлов! Заповядай! Време е да се посрещам следващия гост, аз малко ще си преосмисля вече хумора, предполагам и всички други неща. Благодаря ти, Коцка! Добре, хумора е... Много благодарим на нашите партньори, на Coca-Cola, на Fanta, на Domino's, на всички хора, които са ни помогнали по някакъв начин, които са ни предоставили техника или са ни предоставили място за снимане или са ни помогнали с уреждане на нещо. Благодарни сме ви. Благодарим на целия екип, на нашия режисьор, на нашите оператори, на нашия звукар, на всичките хора, абе абсолютно всичките, които са участвали в този голям за нас проект. Жалко, че не снимам на къде аз. Само паднах я.
нямам птица днес. Това няма някакво. Много ми си яде, там идването е супер вкусно, човек. И я да ви да я. Цяло раз ли искаш или може да кръпаш много? Ще кръпам. Стоп, стоп, това ми е достатъчно. Всички си искаш да бъде. Най-големите трудности бяха в началото на снимките, в началото на март месец бях много болен, отдавна не съм бил чак толкова болен и се случи едновременно да съм болен и да ме боли мандрец и това, което се случи е, че понякога хората ги боли мандрец и просто не мога да дъвча за него, аз не мога да си отварям устата, може да си отварям устата е толкова и буквално снимахме най-болезната сцена за мене, в която аз между дублите едва му се иска да не се разрева, като трябваше да ядем пица. Да се тъпчем по-скоро с пица на състезанието с Роза и с Тони. Супер много ме болеше, през другото време бях болен, пък какво ли ме боля, ръката ми ме боля, коляното ли ме боля. Абе, много тежки снимки, направо ми се разказа играта. Но всичко мина, преди снимките на тези дубли, за които ви говорих, правя така, разтягам си устата, за да мога, даже така с, за да мога да вкарам парчето пица, защото не може буквално толкова ми се отваря устата. Но те трудности са повече личностни, отколкото за целия проект. Имахме много голямо желание да го реализираме, както знаете, от много време се опитваме да направим сериал. Не знам как е резултата за вас, за нас е много удовлетворяващ, казах я тази дума. Днес ще ти отхапа обективчето, разбираш ли? Не знаех какво ще правят тук. Еми, кажи защо снимаш сега? А, защо снимам сега вечерта в 10:30 за Behind the Scenes ли? Много добър въпрос, Цвети. Защото утре ще трябва да се обръсна за последната сцена с Тото, която сте видяли в 11 епизод. По-скоро последната сцена, която още не сме снимали. И затова искам да снимам с Бърда, защото утре пак ще съм бебенце. Хванах мишка и я направих мишка. Чао гар, чао гар от Марц. И двамата отиваме, ставаме и почваме с мишката. Тай, та-та, та-та, тай, та-та. Браво, жесток. Коци, много се радвам, че ви беше на гости. Очаквайте още много яки проекти от нас, както всеки ютубър би казал. Палец нагоре, абонирайте се, посъдете ни навсякъде. Благодарим на целия екип и на нашите партньори и ще се видим във втория сезон. Ама преди това ще се видим в други клипове. Вече за мен е удоволствие да гостувам в предаването ви. За автографи? Да, само че на банкнота.
Ти себе си не мога мотивираш да напишеш книга. Нищо не мога да правиш.